Енола иска да ти даде това. И това. Няма да ги взима повече. Не си приличате много. Не съм и майка, ако това питаш. Държиш се като такава. Какви са тия знаци по гърба й? Никакви. Просто символи. Като тия, които рисува? Рисува каквото вижда. Тя е като огледало. Хората на атола мислят, че е... Откачалка. Да. Аз смятам, че е специално. Не й го подарявам. Това е просто... Заем. Да. Не й го давам. Сухата земя красива ли? Ще видиш.